Ajde, dobri ste, počnete, igrajte. Ajde, dobro. Znaš, jedna je polja. Kao sad više mislim. Ajde. Uvojtete. Ne. Dobro. Jaka počne. On se radi šest sad ima problem na muzike. I sa svijela. Не работает Инстаграм, да? Не таргетира. Или рака, или копла. Това си легна долу. Не таргетира, така? Или рака, или гроб, пара на дърген. Не, перманентно не се спи. Да, Target monster.
Монстър съм във фил, но кога да фигна септи? Сега. Тук. Защо монстър има на фигна? Септо. Качинам сил. Сил да чинеш. За да не бъде шага? Ясна резолюция, ако резолвна. Добре. Що рака, дугам тук. Имаш кога не рака. Окей. И нов чейн сил. Да, ти сръчаш много върху рака. Защо е после нов чейн някакъв сил? I pulled this from the deck. Oh. And because this gets destroyed, I can add one union monster from my... Okay, enough change of effect. Към Йо Гроб или Рака имам два или поеки Лайк Дрэгън или Рак Дрэгън със спешо и там също на мисленото само комбинешен ефект. Това е фроза, кост или фроза резолюция? Дестрой. Това не го тепа за кост, така? Не го тепа за кост. Окей, може. Ти видим ли като си читал? Ама ако не найдеш, да не знам манеш бъгет. Не, има много сърчане са и знам. Да, им би влади врага. Ама пинсе, пинсе огромен. Не му верувам. Затова тот се израдува веднъж. То не да заедем. Имаш поеке монстър, ще сомнирам Rocket of Grove от ТТФ. Чигенен. Сайди? Не трябва. Лаво. Okay. Подпишеш? А без пеш сумен? Банеш?
In effect, send one card to a field drop. Another machine monster is destroyed, Earth machine monster is destroyed while this card is in the graveyard. You can special summon this card from the graveyard, but only once per turn. Та попаран за усе или за кост? Выгаш сел на. Не, не кост, не кост. Сам ефект. Ок, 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 Да, зашо ти сажваш 4 карти, не ли? О, и секо 3 бъдеш, едно и 2 чи карта. Вече от град? Да. Black Black Knight Master Picks from the Langus on the field. Draw away. Окей. Нова съмън, че не е начин 2. Гивен за бега. Извиша съмън, активирам ефект. Байкин Кривер, Чин Кенен, Чин Ба. Не е, не е, не ефект на оператор? Да, да, протекне. Да, не е. Моля за това. Стажно сега е прошанието.
Ако го взимаш со лекари се тоа под надзор, баш ти си нема да бъде. Кој е факт? Ако не отмаш... Найди лекар, бъд. Може, може, зашо. Проби удар, има лекари. Има се цел лекар надзор. Да, няма проблем. Да, още? Уже сме ги има. Ти прибори камерата, папа. Ти си бъде. Първият път на тебе ти прибори? Не знам на кой прибори. А, не, на нас 20 ми прибори първият път. На нас 20 ми прибори първият път. Дайте може пауза секунда, запрете да сменам телефон само. Ти търкне ли ще? Много е жешко. Не знам дали да сменем или не, защото много е жешко. Те огледам цял време от тук, ако се стеси нещо, ти кажа на запрета. 16 минути сте го видели пребора и вече грее. Много са жешки. Това съм лучно, браво. То, що съм нищи бяха нова, може все пак. Сега, какво са експентър? Това е кива яшки, знаеш. Аз ще имаше фул, така че... Не съм не бъде. Съсед добър мъж. Той съм мозър. Таргет. Не ми се вижда. Ааа, бъде, 3 метъжа. Не, с един път ти вземам пробежен кабел, а вентилатор, защото ти си го вземам кулер някакъв компютър и ти оставам тук и ти оставаш много за да дува. Много е, много е топ плод, не може да дължам. Долу ги полдам, ставам на полдам, ще го оставам измеди кулер вака за сега. Да, бе, тере, ти кажа. А осъде си нещо, ти кажа, веднъж по момента от запрета. Горнинг да преш. Просто я хочу. Сам рад, кем плавал карты сяло как. Я без карты. Ну, что мне следом с папа по срок? Да. Да, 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 да. Не сега зависи от Тасе сте тук. Тасе? Как имаш тепано изгубено? Това нова тепа, а това не е аз. Не, я се едно си поедно. О, може тепи са така за това нова. Колко тепа ще са? 2 нова, 2 нова, 2 нова. Не, сега че 4 тепа са. 2 нова тепа ще са, 2 нова тепа ще са. Какво е? После водови стъп, а изгубих против дълг. Ама една победа. Песта. Зо, кроси. Окей. И кои са твои за тебе? Доро. Снимане. Знам, пол. Имаме нещо пред мен фест. Нищо толкова. Победа.
Da. Also, you cannot special summon for the rest of this turn except Mike and Monsters. Значи трябваше да бра масът нещо да направиш. Не чакваш само чисто да спрем. Не знам шо е това ясно. Не се... Не знам. Кажете му на геймо да играе. Ти кажеш на играта, брат, не знаем. Лошо няма ни атак, ни дефенс момент. Public information е, вие знаете, но какво е фейсдаун, ама играта не знае какво е фейсдаун. Това се поред да оставам ни пиша. Добре, да сайт иднеш ли уже нямаш сайт? Не, папа. Ще ли се облитне? Еби. Лици, пауза просто. Смешно.
Знаеш къде те фатя, кой е малък ластици? Да, само го ешдали. Да. Значи може да ти набрам физичко на нас, да ти изтепам. Чекай да имам вакът сам. Добро, чекай. Ето, тук не ме фатя раката. Да. Ни рака да ми фати нищо, можем това да ти изтепам пред камера. Па не е баш пред камера, ако не се гледа. Се гледа кога си тепам. То до камера. Се гледа кога си тепам пред камерата, той е битния дол. Да им бъде пак? Да. Мислам дека тоа видео ќе оживат сите. Са не знам кой навече би оживал това по Дюгио Рулс. Не видях му кой навече те мраза. Мачка мислам дека ти ожива на това село време ти го гледа. И аз обовезно. Да имам искрен видео, ще навече го имам гледано. От сите е тоа кога тепам Максим. Тоа най-вече го имам гледано. Да, се стекога, ти да си гледаш това, я степам. Но нека си правам за един, ти слушам Хаде. У Хаде на телевизор гледа 80, 60 FPS и си седам и си ядам. Тоа са тебе победата, некој ми беше окей, ама не беше толкова окей. Здравец. Сет пас. Не, не, тоа не треба сет. Не, ръжа ти е раката. Само да прочитам, извини. Да, не, сериозно прашен, ще ти е ръка. Фак, да, да ти няма. Едно само трябваше, едно. Ти си. Оооо. Знаеш, видеото са Милано, тоа... Тоа. Тоа не е по-камо. Не, познатото видео. Имам много views на някакъв видео, но така да имаш... Това ще има най-вече мисля, че ви терам. Не. Може ти? Може. На Summon Ons. Не пие. Не пие. Holy fuck, that's what I'm doing first. I'm motherfucker. Yeah. Yeah. Може? Може. Зашо да не може? Another one. Yeah. Тоги се кавали Recharger, а Quick One ще кавали... Чим не се дигнало много прашина, за да го прашина. За първо и аз по-добре. Това видео? Знаме да не мирам, който са кот. Ти си. Не може да трябва да кажа. Да, ако тепаш. Ти се тепам. Ти защо ти те тепаш. Е, па не смри за ръка. Ако дам гамата за шан. Няма гамата, тек трябва. Така, Спайрал дроп. Спешъл. Лотария 2.0. Четири? Yes, това искам да имаме четири, съм дираме една тия монстър на мъг. Видиме, че... Сега, дали си сега мял анция? Сакаш. Или има нещо друго, аз не съм да имам фрам, чекай да размислам да има някакъв повър плит. Да, помтам, нека съм по твоя анция. Няма да помня. Ето не го застигам. Аз нарушил рака? Не, от 8 карта сумираме един монстър на моя филд. А, да. Не мислам сега шанс. Драйви. Не. Било още 8 карта и фейна. Сега гледаш интересно. Можем да играм, ама да не беше лансием. Знам. Оу, шит.
Ajde. Da li on ga aktivira? Što? Drogo kao zaštitam? Hvala mi oči na drogo, tako da nešto bilo. Drogo te aktivira na kresijan na slovo. Čo, ruder, da. A čeka, sega? Sega ova samonira nešto. Samonira, samonira, ne jadno. A samonira, o, da, ovo može se tributne. Okej, okej, okej. To je frkata se, da li sakam to ili sakam nešto drugo. Saka što? Saka što? Čekaj. Saka ovo, hendrebe. It's him. Jedno nešto moramo da radimo, mislim da ne možemo napraviti, če na linije. Tu, kada imaš raka? To, da mi vidim, da pađeš po kutivče. Si misliš, imam dinos od neka? Ne, ja se mislim da li to backroll da me sprečeva trubija, ako napravim nešto. Vaka kada se ima. Saminira 30. I svega ovako si ga vidio ti prethodno da mi kažeš slobodno. Ajde. Tribut sam odredam ti. Kao gujem vidjelo? Da, ja sam, ali jedno mogu sam preš 30. Ne, ne, da je dva pati quick launch. Dva pati quick launch. Ajde, ajde. Saminiraš, ajde. Dobro, imaš nekako? 8800. 8800, da. Ok. Bro, to vaše najčujem game u živoče, ti veš? Kopa. Ima... Ova. Tamo je uče 10 minuta od time imate. Šo? 10 minuta od time. To veše najčujem game što mi gremu. Čekaj, čekaj, 1-1? Da. 1-1. Bullshit bude to. Informacija, bro, što se znamo. A če, zrote pređu, ne? Mislim, toliko kasno u kombata ne na toliko, a porano da. Sad ja šao, da ja sad tekam nešao, sad tekam. Pređu, da te krenu. Šadu mi bilo mi tiro. To ja sam ga šao. Protiv mene, da. Ne, protiv nego? Ne može da ovo ti igra? Uverete? Da. A da se remisku nekom protiv kao, da? Da, to je sam ti misli, da. Skill rešao. Mislim da igram skill rešao. Zajedno sami? Da. Добавям тук едното тео, само те гледам пред камерата и покажам. Дай, стави, дай ми го. Я ти се го взявам. Кико, сака ти го взявам. Сите, сите, че ти си сака да ми ги дали знаеш да сечеш без да си сечеш? Дали знаеш да го си? Ей са. Не вам ти? Ja odam v toj. I'm aboriginal account. Jesu plecenje. A mene kod plecenje. Za vas kogu završi? Za vas kogu završi? Znaš. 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 A u čemu to voza trebamo 2 sati se? Ovo je ampor, zina ga stavim. Nije ljubav. Hold up, čekaj. Znači ovo, on je... Kaj ti igraš ude? 6. 2-0 za ovo. 6? Vidim me, vidim me. Ovo je zato ti 2-0. 6? 2-0 iz... Da, uspjeli li izgledeš? Ovo je da zikati. Ja izgubim 2, ne. Kaj izmi, ovo je to? Da, definitivno se za 3 pojene pojke od nego ti bilo. Ustav, može da go izvadamo na... Ne se smanješ. Prigata ne veš... Ликата не беше от без нас, но... Ще да ти кешна 15 така? А? Кешна 15 така? Интересно, да имам. Ле, какво е колонът, защото ти имам 5 пъти. Не, момент, защото я твой указ. Да, да, да. Да, да. Да, да. Да, да. Ако ми това шланци, а това е са. Фак YouTube, бро. Не, A tady se takhle recharger pro kočku. Ale nejsi ty máš vlastně kde? Nejsem tam. Putin tady. Tak, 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 t
Защо 5? Ти ово екскавита 5. А, сим са дека 4. Не, 4 е друга. Другата 24 екскавита. А, че една... Давай са моментни. Фокус да наместам. Няма ли имате много. Гоблин не може да стигне на ред да го вземе той сет. Страйкът таргет си беше синхронира. Ако може да бъде да бъде на Да. Ja jedna šiga v Heroes nekako. Ti igraš od togaš? Znam se go ne? Marijan, pred Marijan bese ovoj kas i kaše... Oliver, gore. Ili ne, on bese nobo onaj. Ne, a da li jam respons ka razmi sam? Dar go znaš. Drakon će te novi na Leon Stefanov. Koji rečeš dve? Hero ga je neko. Ime prezimeno sam ja. Ne znam, ne znam. Ja igram se danas. Vratu će da na Leon Stefanov. Da bi vam kasi. A kur? Momentalno... Се престижил ни към Балбо Даби. Харти лайка 7, така. Или 6, не 6. Значи, Лосов. Йес. О, бе, даре, бе. Не може да тепа звезда лака. Не, само пробе. Uno reverse kao što bi se rekao. Snimu se u faca se. Znači, nema se smijame. Da ne, ti me lanci na mene, kad te lanci imam tebe, 20. Ne znam da mu se snimu u faca, nema to i evil love ka mene. A, da, dobro. Znači, ali ne sam tada ti za to. Ti si... Ja sam kubo ti rekao. OTK, OTK. Ja sam probirik me na te 18 i na te 20. E, sad, pak lanci, ako veš ne bih interesno. Ne, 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 Посакуваме ще шушу в древо. Не, видя, що имам. Ова, ризмерят ме също не. Я бърлай. Аспира, напърваме друга кема. Бруда, ефект, паниш... Детера. Тебе, ти... Стрес. Ако песа, бъде са... Да, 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 бъде са... Ака е бесплатно, има услуга на каше из дела, нема ниво, ниша не. Што сбеса па јаш? Дали имаш Дарко Гроб? Ако ми се ноги, да. Не. А може да има? Сега, ако после има, не ми е важно, мене ми е се важно дали сега има. Баниш спешал? Да, бе. Што сбеса па јаш? Гоуст. Абе, кај се пак јаш имадиш на соус? Сега ќе го репринтат. Играйте ви, играйте. Добро, добро. Добро, добро. Колко имате?
39, evo še 2 minuti ima tako. Živi, sve gena PX iz kontakta, ne su se gleda. Access target unicorn? Bullshit. Access effect, baniš dark target ovi. Battle. GG. Pak dragi. EZ, VP. Не, трябваше ова проблема. Това е веднъж.